Какво става YouTube? Аз съм Данкрос и това е клип важно за това, което качвам. Разбрах, че напоследък, в смисъл, вижте, профилът ми е празен, защото никой не иска никакви абонати за мене. Един влог за новият ми канал, на моята верната. Правил съм много опити, но никой не иска. Явно не съм популярен. Няма да стане никога. Ето пример Deadlock, Captain Sparkles, Naruto, Hinata, Paragon Sparkle, The Diamond Minecraft, The Little Lion, Venom the Doctor, Minecraft Universe, Sky Does Minecraft, no, някой там, знака Б, знака Прот, Джероме Асафа. Ето виж, например, тези са известни. И така, виж са дискусиите ми. И какво да гледам те? Празно. Смисъл, това така виж, че съм много зле. И това беше ми сега, ако някой просто пишете коментарите и чао.